Лагерни ужаси. Момчета. Лагер Шепнещото езеро. Къде ли са? Децата не оставят пасни в огъня. На остров сме, някъде тук са. Известно ми е, само че трябва да претърсим гората. Играл ли си на криеница? Да, за сега тези хлапета са доста добри. Днес. Лагерен автобус. Запишете се тук. Лагер Партизан. Максимум 5 пасти на ден. Ей, покажи ми как се правят. Момчета, моят съвет е това лято да стоите далеч от огъня. Стига, мамо. Нали си извинихме вече? Извинявай, не прощавам, когато си подпалил гаража. Добре, всъщност ракетата подпали гаража. С чия кредитна карта е платена ракетата? На мама? Именно. Не виним ли те, че си я оставила на видно място? Не. Изумителна ракета. Но вие трябва да си научите урока. Не. Но защо го каза? Какво? Защо? Вижте, обичам ви, момчета. Вие сте целият ми свят. Просто в момента ми идвате в повече. Изгревът и залезът на слънцето, твърдата земя под нозете ти, търкоренето на твоя стомах. Това са част от нещата, които контролирам в моя свят. Там ли отиваме? Военният лагер е за деца с лошо поведение. Желая ви прекрасно лято, лагерници 29 и 30. И гледайте да не го ядосвате повече. Чухте ли? Оглеждаш ли ме, синко? Толкова ли си луд? Татко, не искахме... Дерек, закъсняваме за самолета. Съжалявам, закъсняваме. Не искахме да повреждаме колата. Виж, татко. Едно! Строй се, новобранци! Сега ще се разправя и с вас. Да. Не, няма да ходим там. Не, никога. Хей! Качвайте се за лагер Партизан! Ха-ха! Добре дошла, скачай на борда! Заповядай. Лагер Партизан? Идваме. Едва ли имат място за още двама? Не, нямат. Ние ще се сменим. С Добре тези дошли! двамата. Хе-хей! Радвам се, че успяхте! Здрасти. Привет! Добре дошли в лагер Партизан. Вижте, автобус номер 2 е пълен, така че вие сте в автобус номер 3. Става ли? Да, много по-готине. И още как. Освен това не ви трябват баджове. Те Да. са за добрачи. Дайте ги насам. прав сте. Много добре. Ценен съвет. Няма проблем. Имаме и готини номера за вас. Да, ето ги. Да. Така по-лесно или по-трудно ще се помнят номера? Да, по-лесно. Да, добре. Хайде. Браво. Делрой. Санджей. 29 и 30. Очаквах ви. Мислите, че обичам да чакам? Ще ви покажа. Качвайте се и 50 и ще ви обори. Казват, че знаете маневрата на Хаймлих. Бихте ли ми я показали? Госпожо, първо кажете, защо симулирате и ще ме улесните значително. Мадам, не се тревожете. Ние сме обучени професионалисти. Освен ако не го изеде мечка, но в този случай сме безпомощни. Вижте, в лагер Партизан няма никакви мечки. Госпожо, смисълът на лагера е да хвърлим децата в дълбокото езеро, за да видим дали могат да плуват. Уха! Това беше метафора. Всъщност всички деца не ги хвърляме никъде. По
Повярвайте ми, вашия син ще си изкара страхотно. Тяо, мамо, обичам те. Заповядай, качвай се. Много са те натоварили. Хайде, нека да ти помогна. Държиш ли? О, Леле, какво носиш? Това са припаси. Много вкусни припаси. Делрой. Санджей, ние сме за тук. Да, новият съветник и новия стажант съветник. Санджай Кумар и Делрой Барфилд? Да, сър, прехвърлиха ни от лагер Кучи... Чингва. не беше ли Кучи Чангва? Да. Да. Добре, радваме се, че сме тук и сме готови за задълженията си. Хайде! Аз викам партизановия лагер! Партизан! Партизан! Аз казвам партизановия лагер! Партизан! Партизан! Ти май се шегуваш. Нали щяхме да ходим в Охай през лятото? Охай е спа курорт. Имаш нужда от момчешки забавления. Но там има водна парзалка и лавка за вафли. Виж, ти не си виновен, че си разглезен. Израснал си в Холивуд. Но с приятелите сме прекарвали най-хубавите си лета в този лагер. И знам, че ще ти хареса. Добре, татко. Добре. Разбирам. Хей, върни се. Не искам да ходя. Това не е честно. Да. Татко, пусни ме! Добре. Добре. Аз викам партизановия лагер! Партизан! Партизан! Ха-ха-ха-ха! Орайли! Ти си подпалил гаража на вашите с ракета! Да, сър, но не бяхме ние. Дори не сме братя. Семейството не е на покет с дома на Орайли. Не знам, сър. Както казах, нямаме кръвна връзка. Достатъчно по-ниско сте Да, слушам, сър. Слушам. Двама новобранци. Високият е за мен. Хей, един момент. Нали каза, че Оки е за теб? Обичам да имам избор. Здравей, аз съм Малис. Ти си нов тук. О, да. Супер нов. Ще бъде приказно лято. Да, приказно. Съжалявам, имам нужда от място за личието ми. Стига де. Съжалявам, трябва ми Моля те. място. Съжалявам. Добре де, добре. Леле. Болеше ли, щом ангелът падна върху теб? Какво? Исках да кажа, когато ти падна от рая, не ангелът. Това беше ужасно. Ужасно беше. Не. Още съм страхотен, нали? Хайде де, моля те. Не. Човече, не сега. Не. О, Не, благодаря. Все още не. Слизайте! Изглеждате добре, лагерници. Добре дошли. Санджей, Делрой, нашите правила са 3. Забавлявайте се, уважавайте себе си и ако видите зловеща коли в гората, не влизайте вътре, защото може да е обитавана от духове. Всички на борда за лагер партизан. Казвам се Кроул и съм вашият директор. Викайте ми Уки, аз съм главният съветник. И сме готови за поредното лято на мразовити езера, комари и обедни менюта, които в най-добрия случай са рискови, но възнаграждаващи. Тук няма обхват. Никакъв сигнал. Това не е проблем, приятел, защото мобилните телефони са забранени на острова. Вие знаете ли в кой век живеете? Медиите замениха чистия въздух много отдавна. Може ли да го видя? Хубав телефон. Струваше $500. И подскочи само 2 пъти. Ограбили са те, хлапе? Налог!
тройката. Уили, когато всички се качат, потегляме на едно приказно лято. Вземете си спасителни жилетки! Гледай, гледай. О, какво е това? Лагерници, лодката винаги е по-бърза от кануто. Направете път. Натисни клаксона. Харесва им. Добре, че дойдохме в този лагер. Ще бъде жестоко. Ей, казах ти. Лагер партизан. Изумително! Шепнещото езеро. Слизайте. Върнете ми жилетките! Хайде, по-живо! Точно така! Дай да сам. Благодаря. Ей, малкия! Още ли се сърдиш за историята с телефона? Повярвай ми, след 2 дни дори няма да ти липсва. Ти имаш телефон? Не е честно. Виж, този телефон е единствената ни връзка с континента. Може да ни потрябва при спешни случаи. Но знаеш ли, прав си, трябва да сме честни. Хей, голям Уили, благодаря ти! Ще се видим на 3 септември, нито миг по-рано! Каквото и да става! Извинете, хей! Новите! Извинете! Хей! Хей! Вие сте в колибата на катериците. Това е готината колиба, нали? Няма да разваляте купоните им. Не. Те са много добри деца и това е книгата с правилата. Ще ви трябват. Какво? Цяла книга? Крол ни даде само 3 правила. Спомена ли нещо за огън и вода? Не. Не. Значи ги прочетете, нали? До скоро! Да. О, тук е много приятно. Внимание, новобранци и всички победени от мен на някакъв спорт. Аз съм Броган Ван Скайо, а това е Вижте я! безименната купа. Дава се всяка година на колибата с най-много точки за постижения. А сега се питате, коя колиба е печелила купата 6 поредни лета? И колко жалко, че попитахте. Отговорът е язовците. Напред, язовци! Да! Язовците не ръмжат. Така ли? Напротив, Ами, истина е, не ръмжат, всъщност тъскат. ръмжат, катерицо. Мисля, че е по-скоро като... Страхотно. И всъщност са доста сладки. Точно така, най-сладките. Не. Напред и язовци! Да! Да. Това е лятото на катериците. Мразим го този, нали? Да, така е. Ами добре, да видим как ще тръгне това съперничество. Вие ли сте катериците? Да? А вие сте съветникът и СС? Може ли да си върна поздрава назад? Добре, един малък тест. Какво е СС? Не знаеш ли? Казах ти, че те... Кратък тест. Това е стъжан съветник. И аз съм му шеф? Ха. О, не, Делрой. Санджи е доста взискателен. така е. Казвам се Рут. Не, ти си чизбъргър. А това е Холивуд? Геният, определено. Сумрак. Става. Значи сумрак. А ти? Винаги ли се хилиш така? През повечето време животът е хубав. А ти, приятелю, си ухиления. Бам! Прякорите готови. Какво следва? Трябва да ни кажете какво да правим. Дано да е нещо забавно. Добре, кажете какво ви се прави. Ами, всеки от нас иска да снима колибата.
Колибата! Точно това си мислехме, нали, Санджей? Кой? Човече, Да, аз, Санджей. Снимки на колибата. Хайде, по-живо! ставайте! Хайде! Хайде! Охо, катерики! Изгубихте си това. Трябва да сте по-внимателни. Ей, защо го направи? Ще го накараме да съжалява. Да. О, току-що изхвърли книгата с правила. Имаш ли право? Така действаме ние. Направо ме шашна. Почакайте, катерици. Лагерните правила са важни. Нали ги прочетохте? И преди сме го правили. Лагеруването. Ние сме съветници. Няма да стане като повелителят на мухите. По-големи сме от тях. Можем да ги бием. Да, за тяхна защита е. Не за наша. Благодаря ти. Чао. Чао. Лагерна снимка, хайде. Добре. Късно ли е да сменя лагера? Да. Вършите всичко наопаки. Не ме правите щастлив. Но ако не опитате, ще се натъжа. И знаете ли, когато се натъжа и на вас ще ви стане тъжно. 3, 2, 1. Съвършено. Не мърдайте. Партизан! Партизан! Няма къде да избягаш, не, чули? Внимание, лагерници! Въпреки, че нямате тук избор, благодарим ви, че все пак избрахте нашата трапезария. Специалитетите днес са небрежни сандвичи, небрежни салати и небрежни желета. Ако искате и трите вкуса заедно за един върховен небрежен обяд, ще ви предложа небрежния специалитет. Има ли нещо с чесън? Само желето. Много е вкусно. Тук няма да хапна нищо. И няма нужда. Нещо за размяна? О, да. Това са... Сигурно не знаеш марката. Не? В шахматния лагер нямаше никаква небрежна храна. Много ми липсва. Ако искаш да имаш гадже, никога не го казвай. Какво друго да знаем? Ако харесваш момиче, игнорирай я напълно. И не пропускай шанс да й покажеш мускулите си. Моите са Терминатора и Тор. Обади се на водопроводчика, защото тръбите ще се пръснат. Браво, Хилен! Катеричоци! Хей, Броуган! Здрасти, как си? Мокър си, как е водата? Играйте си игричките, новобранци. Но никога няма да вдигнете тази купа. Не искаме тъпата ви купа. Все едно. Добре, аз обаче я искам. Можем ли да я спечелим? Кой казва, че ще я спечелим? Колко още трябва да ходим? Толкова далече, че Броуган никога да не я намери. Ще ни убие, ако разбере, че сме я взели. За това не му казвайте. Наистина ли я обича толкова, щом дори не й е дал име? Хайде, да я скрием по-бързо. Имаш ли гризинки? Гризинки ли? Какви искаш? Печени, пържени, люти. Пържени? Ето, благодаря. Пиши ми ги в сметката. Уха! Влизането забранено. Ето, къде ще я скрием. Стойте на страна.